Lesson number 3. Useful phrases. Да, Yes. да. Не, No. не. Помощ, Help. помощ. На здраве, Cheers. на здраве. Къде е тоалетната? Where is the toilet? Къде е тоалетната? Весела Коледа, Merry Christmas. весела Коледа. Честита Нова година, Happy New Year. честита Нова година. Весели празници, Happy holidays. весели празници. Честит рожден ден, Happy birthday. честит рожден ден. Поздравления, Congratulations. поздравления. Не говоря български добре. I don't speak Bulgarian well. Не говоря български добре. Може ли да повторите? Could you repeat? Може ли да повторите? Може ли да говорите по-бавно? Could you speak slower? Може ли да говорите по-бавно? Извинете ме. Excuse me. Извинете ме. Благодаря. Thank you. Благодаря. Моля. Please. Моля. Съжалявам. I'm sorry. Съжалявам. Заповядайте. Here you are. Заповядайте.